Как да се реши проблемът с неравенствата в доходите в големите градове и малките общини? Има няколко принципа, които трябва да се следват и които ние сме следвали последните години. Първото е минималната работна заплата да е еднаква навсякъде на територията на страната, а не различна по региони, за да не се позволи да се формират гета. Защото ако кажем във Видин, примерно, минималната работна заплата ще е една, пък София ще е друга, това автоматично този регион го обрича на това той да почне постепенно се превръща в гето. И вдигането на дъното на минималната работна заплата всъщност е един от инструментите за преодоляване на неравенствата, особено регионално. Защото видяхте последните данни на Евростат, по средна работна заплата сме почти колкото Гърция. Разликата е 77-78 евро. Минималната работна заплата е обаче почти наполовина на гръцката. И това всъщност отваря една огромна ножица на територията на страната. Второто, което трябва да се направи, е да има балансирани инвестиции. И затова инвестиционната програма, общинската, която направихме, тя всъщност пропорционално дава много повече средства на по-малките общини, отколкото на по-големите, за да могат те да наваксат. Не на последно място, в тези общини трябва да се привлече бизнес, който дава добри заплати. За да може бизнесът да дава добри заплати, трябва да има доста висока степен на автоматизация и механизация. Се инвестира в машинен парк. И всъщност пуснахме една програма, която не е добре позната и служебният кабинет малко е поскри. Но за първи път преведохме регламента за държавни помощи в действие в България, европейския регламент. Което означава, че ако инвестираш в машини и сгради, т.е. в капиталови инвестиции, държавата в зависимост от района, къде се случва инвестицията, колкото е по-беден района, толкова е по-голям процент, може да финансира до 50% от тази инвестиция на неконкурентен принцип. Всяка фирма, която прави така инвестиция. Т.е. ние помагаме те да си купят машините и да направят тази инвестиция, повече помощ в по-бедните райони, с идеята обаче след това те да могат да плащат по-високи заплати на хората в този район. И това е една политика, която е трябва да се подхожда интегрирано, внимателно, постепенно и отнема време. Истината е, че такива процеси отнемат между 5 и 10 години, за да се види истински голям ефект.